Imam пари, огаждам си. Имам пари, огаждам си. А вие душмани само ще завиждате. Само ще завиждате, но няма да виждате. Няма да виждате, защото съм с двата ножа. И колите са в кеш. Имам си пари, огаждам си и викани на старта всичките маняци. Искам да ви видя колко можете с 507 коня. Това е М6, М6, черния кошмар. ОВ 0124 ВР, въртолета.